Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. С намалена видимост започна неделния ден на места в равнинната част от страната, както и с температури под нулата. Около и след обяд видимостта ще се подобри и ще бъде предимно слънчево. Максималните температури днес ще са между 13 и 18 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-юго-исток, но утре вятърът ще се усили и ще бъде умерен северно от планините, силен и поривист. За 10 области е в сила жълт код. Температурите още ще се повишат и максималните ще са предимно между 15 и 20 градуса. Облачността обаче ще е предимно значителна и след обяд от запад ще завали дъжд. Над Черноморието облачността също ще се увеличава, ще духа умерен временно силен вятър от юг-юго-исток. В планините в следобедните часове от запад ще започнат валежи от дъжд над около 2000 метра от сняг. Вятърът ще бъде добурен, след обяд временно ураганен от юго-запад. До петък ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд на повече места и повече по количество в Източна България във вторник и сряда. Във вторник южният вятър ще отслабне. Температурите ще се понижават, но ще останат по-високи от обичайните. И в края на прогнозата продължаваме да ви показваме интересни и красиви места в България. Отправяме се към западните Родопи и едно село, в което, като попадне човек, освен впечатлен от гледките наоколо, има усещането, че се е върнал назад във времето. Това е село Долен. Благодарение на големия си брой запазени възрожденски къщи, през 1977 година е обявено за исторически и архитектурен резерват. Сред около 70-те сгради паметници на културата, най-емблематични са църквата Свети Никола и Килийното училище, построени през далечната 1834 година. В нея са рисували изографии от известната Дебърска школа. В миналото местните майстори са се славили като едни от най-добрите в каменната зидария. Всяка от къщите в селото е с уникален архитектурен план, а в някои има и украса с дърворезба по таваните. Предлага се и настаняване в старите автентични къщи. Благодарим за снимките на Иванка Вълова. Очакваме и вашите предложения, снимки и видеа на адрес времето@bnt.bg, с които можете да се включите в съвместната кампания на Министерството на туризма и БНТ «Преоткрий България». Желая ви приятен ден!